Започва втори матч от първенството. Славия с ЦСКА 2008 набор. Айде, момчета, успех! Стив. Стив.
там. Исто! Играй! Играш! Стеф, той вика, стой, вие викате, да.
Браво! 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 Бра
Браво! Бил много добър вратаря. Не, че е добър. Браво, Роби! Браво, Роби! Нямаше съдята. Съдята нямаше. След
Нищо, нищо, ще се подпава и после. Нямаше ли са? Нищо. Той е половин метър минимум зад него. Давай! Сам Петка! Опа! Браво е! Браво! 2-0 за Славия, гол на Пепи Димитров, браво! Ей! Я съм като това, я сърцата да ми играе като това. Айде! Отвори Петка, браво Петка, дай! Стави, стави! Не! Влезе и... Браво!
се изпре. Тя трябва да влезе. Докато влезе, докторката ще му мина детето. Ясно. Кво, Никола? Твоя? Да не минава. Свърши времето. Първа част, 2-0 за Славия срещу ЦСКА.